И така, продължаваме предаването с следващата ни тема, която анонсирах и преди рекламите. Евродепутати искат санкции за 6000 руснаци от списъка Навални. Радан Кънев и Андрей Ковачев също са сред тях, нашите евродепутати. Затова потърсихме евродепутатът Андрей Ковачев от групата на ГЕРБ ПНП. Здравейте, господин Ковачев, радвам се да ви видя, за да дадем малко повече детайли. Дайте да кажем първо за този списък, всъщност, който беше оповестен през април 2022 година. Нали не греша? Този списък преди няколко дни Алексей Навални на 16 август направи едно интернет или в Twitter един дълъг твит с около 28 твита, в който описа точно за какво става въпрос. Това е наистина, това са стълбовете на режима, които подкрепят агресията на Русия в Украина. Икономически, политически, пропагандни. И тези хора са списък от 6000, между другото вътре е и шефа на Газпром Милер и много други от олигарсите, които са около Путин. Нелогично е те да могат свободно да се придвижват на територията на Европейския съюз и да могат свободно да ползват техните активи на територията на Европейския съюз, докато се води война в Украина. Затова и нашето писмо на над 50 колеги е призив към изпълнителните органи на Европейския съюз, към съвета особено, да се включат в санкционните списъци и директно тези хора, които са отговорните за продължаващата война на територията на Украина. В същото време, показвайки солидарност с Украина, още веднъж ние, но и Европейския съюз в предишните си резолюции, преди ваканцията, много ясно подчерта, че показваме солидарност и с всички демократично мислещи руснаци, които нямат, не се страхуват открито да заявят, че са срещу войната и искат спиране на тази безумна военна операция на Руската федерация на територията на друга страна. Конкретно за тези санкции, за тези 6000 руснаци от списъка Навални, има ли единомислие в Европейския парламент? Какво е вашето общо впечатление? Защото тук цитирам аз 48 евродепутати, които искат през следващата седмица съветът по външни работи, а реално да обсъди всичко това, плюс издаването на визи. Да, това са колеги, които от различни политически формации, както от ЕНП, така и от Поднови Европа, от социалистите, от зелените, от реформаторите, консерваторите, извинявайте, реформисти. Но нека все пак да сме наясно, сега е в ваканция все още Европейския парламент. Първото заседание започва на 12 септември. Европейския парламент с огромно мнозинство, над 500 души, винаги от началото на войната е подкрепила тази политика. И аз съм абсолютно убеден, че няма никакво от огромната част от колегите в Европейския парламент няма никакво различие по тази тема. Добре, т.е. по-скоро вие сте усетили единомислието на Европейския парламент. Нямате опасения, че някъде там ще възникнат едни дискусии, в които ще забележите хора на някаква малко по-различна позиция. Това разбрах от вас. Не в Европейския парламент, а в Европейския съвет. Там, Европейския съвет, точно така, да. Решението и всяка страна, Унгария или други страни, може да има своите други, как да кажем, мисли и да не се стигне до пълният обем на санкциите, за които става въпроси, за които руската демократична общност настоява. Тук е много важно да се отбележи нашата солидарност с демократично мислещите руснаци, руските граждани, които също не желаят войната. Добре. Искам да ви попитам, обаче казах и на нашите зрители, че ще се възползвам от момента, че сте ни на гости, макар и от разстояние, за да ви попитам ситуацията в България, как ви изглежда обаче. Много сериозни критики, много сериозен отпор има в момента. Очакват се нови протести под прозорците на президента Румен Радев. На онези хора от нашето общество тук в България, които казват не на Газпром. Не желаят да се възобновяват преговорни отношения. Служебният кабинет обаче отказа 6 от 7
танкера с аргумента, че нямало къде да ги разтоварваме. И това породи дискусия, че единственият общо взето неизбежен е момента, в който България да се обърне към Газпром. Какъв е вашия коментар? Това е тяхната политика. Нека да си спомниме кой разпространяваше плакати с вас, ме господин президент. Кой доведе втория мандат на Румен Радев? Нека да си спомним, това не е кой знае колко в далечното минало. Колко пъти го повтаряхме, че така ще се случи и че президента ни ясно е с тази геополитическа насоченост, с каквато е проруска. Няма две мнения по този въпрос. Въпросът тук е защо правителството на Петков не свърши своята работа. То беше длъжно да осигури на българите достатъчни количества газ за следващия отоплителен период. Представителите на правителството на Петков обаче казват, ние осигурихме 7 танкера с втечнен газ от Съединените американски щати. А в момента се анализират и думите на Мицотакис, който пък бил казал как има слотове в Гърция. А тук аргумента е няма да ги вземем, защото няма слотове за разтоварване. И аз да ви кажа честно, в цялата тази ситуация, дори аз самата се обърквам, кой е крив, кой е прав? Ама няма какво да се обърквате. Ясно е геополитическата ориентация на президента. Ясно е, че с вас сме, господин президент, кой доведе до тази ситуация. Какво има да се объркваме? Петков не си свърши работата. Това е политически изключително голям, много коримо. Дали ще и по друг начин с наказателната сила на закона укоримо, че той, знаеки какво ще се случи, не го е направил да осигури тези 7 танкера не на половина, а на цялост, да, заедно с възможностите за разтоварване в Ревитуза или в Турция. И има възможност ние да се откъснем най-накрая, не само от Газпром. Защо забравяме Лукойл? Между другото, в руският бюджет по-голямата част от парите, които влизат, са от петрол. Те отиват, както от Газпром, така и от Лукойл, директно за финансиране на войната в Украина. Който започне да говори в България, ама тук не трябва да сме идеологически украсени, тук трябва да гледаме практически, това със сигурност работи за Газпром. ГЕРБ, Борисов, многократно сме го казвали, че искаме всеки, който заявява своята евроатлантическа ориентация и иска ние да сме независими от доставките на газ и петрол от Русия, да седнеме на масата и да го решиме веднъж за винаги този проблем. Имаме инфраструктура, имаме интерконектори, всичко ни е дадено. Имаме и съвсем наскоро ще бъде готов Александрополис терминала 20%. Има възможност да се направят дългосрочни договори, ама не с Газпром. Дългосрочни договори с доставчици на втечнен газ, както и с доставчици на тръбен газ. Азербайджан, разбира се, с увеличение капацитет от Азербайджан, който ще получиме, и с възможностите за дългосрочни договори за не само за 7, за 15 танкера, да имаме дългосрочна сигурност на доставките на газ, а също така и на петрол. Между другото, валят критики от вашите политически опоненти, тъй като казахте ГЕРБ Борисов, че всъщност именно правителствата на Борисов са държали България под шапката на Русия, на Газпром. За това, че не се е случило нищо, което да показва и посочва диверсификацията. Как отговаряте на тези нападки? България има изградена газопреносна мрежа с интерконектори с нашите съседи. Ние сме включени в световният газов пазар. Ние имаме капацитет, можем по така изградените от правителствата на ГЕРБ газопреносни мрежи да купуваме на световния пазар газ. Добре. Можем да поискаме сега на вход на Балкански поток от производители, от доставчици на газ да ни направят оферта и има капацитет за да получим този газ. Правителството на господин Борисов купи
20% от терминала за втечнен газ в Александрополис. Според моите гръцки колеги, до няколко месеца този терминал ще бъде готов. Добре, благодаря ви. Имаме абсолютно всички технически възможности. Сме част от световния газов пазар. Благодаря ви, господин Ковачев, за това, че се включихте в ефира ни. Държим връзка с вас и за следващи включвания, вярвам. Ще видим, разбира се, тепърва всички тези политически изявления и от една и от друга страна. Дали ще се случат, след като избирателя всъщност гласува и да видим у кого ще отиде важната отговорност да управлява държавата. Тогава, може би, най-силно и най-истински ще видим дали заявките на политиците сега, как биха решили една или друга криза, могат да се случат.